Днеска видях Танка Дейвис, че се пенсионира. Тоест, не днеска го видях, но днеска попаднах на едно видео, в което той обяснява защо се пенсионира и така нататък, че боксът му мръзнал, че коланите за него не са нищо, че иска да се подложи на психическа терапия, че изглежда има някакви проблеми момчето. И последния му матч е с ютубъра Джек Пол. Сега, от 20-та година насам, когато застъпи този президент Байден, нали, настанаха някои промени, не само в спорта, и в света. COVID епидемията, с вакцинациите и всички там прости. След това войната в Украйна. И в спорта взеха да се показват такива извращения, като ютубърите, които навлязаха в този бизнес и просто го разклатиха из основи. Сега този Джейк Пол и брат му имат милиони последователи в YouTube. Правят някакви клипове момчета, гледат ги, това е нищо лошо няма. Започна да приканва такива бивши ММА шампиони. Между другото направи няколко много добри нокаута. Дори победи Андерсън Силва. Сега дали им плаща за да паднат или не им плаща, няма никакво значение. Не, той им плаща със сигурност, но дали им плаща допълнително, за да паднат по този начин. Сега някои нокаути бяха наистина много добри. Нали така? И както и да е, момчето влезе в този бизнес и го разклати така доста значително. Ето в момента, след като победи даже Майк Тайсън, този пич сега ще играе с едно момче, той е 20-25 кг под него, там някъде. Сега Танка ще дигне някой друго кило, не ще свали някой друго кило. За очите просто, той самия матч е за очите. Аз не съм виждал такова нещо, между другото. Не знам дали някой от вас е виждал. Боксов матч, демонстративен, но все пак професионален боксов матч. Ще се играе с хора, които нямат практически нищо общо в телосложение. Категориите отпадат тук. Нали? Остава само шоуто в общи линии. Какво ще стане, не знам. Сигурно са се разбрали нещо. Сега всеки фен на бокса и на спорта, още на бойните спорта, си мечтае Танка да му тресне примерно едно ляво круше и го опъне този помер. Аз също го мечтая това. Между другото, той доста тренира и така дигна доста нивото от началото. Вече наистина може да се каже, че този пич е професионалист в този спорт. Обаче спорта вече не е професионален бокс. Той постави началото на нов спорт, който е нещо като боксово зрелище, боксов цирк. Да, шоубокс. Шоубоксинг. Мисля, че добре звучи, нали? Шоубоксинг. И този практически е първият световен шампион във всички категории. Джейк Пол. Брат му и той се опита, но той пък се насочи към другия бизнес в Америка, ето е популярен. Професионалната борба или кече.
Между другото и то се справя добре там, бори се добре, има добри физически данни. Те и двамата имат много добри физически данни, защото така добре се подготвят и наистина има данни. Аз като професионалист, като треньор мога да кажа, че имат данни физически много добри. Сега, че почват късно да занимават с някакъв спорт, и аз те преди това мисля, че минали са, всеки американец минава там колежански футбол и колежанска борба и такива неща, или повечето от тях. Както и да е. Но от 20-та година насам света на спорта, професионален спорт се промени много. Сега какво ни чака? Зрелища. Зрелища ни чака. Его и Дейна Уайт влезе в боксовия бизнес, защото видяха, че що мени ютубъри там могат да правят невероятни пари. С Туркия Алших, като се задушиха, сега и те ще правят невероятни пари. Даже от последното шоу тук, Тенас Крофорд и Канело Алварес са изкарали много добри пари, се чува от Netflix. Как се вижда, бизнесът отива на там. И вече няма да е същия професионален спорт. Професионален бокс със сигурност няма да е същия. Защото и тези промениха. Туркия Алших все още не са изцяло, но ще променят изцяло бокса. Той ще почне да е проекция на UFC. UFC знаете какво правят. В общи линии ще има по-добро преразпределение на парите, не 10 суперзвезди в световния професионален бокс да взимат стотици милиони долари вече. Ами ще се включат и други такива, ще се поразпределят така цифрите. Ощетяват се точно тия 10 суперзвезди, които практически обаче и водят хорото там, водят бокса, водят интереса, предизвикват интереса на тълпата на хората. Така че нещата ще са интересни. Зрелището ще е интересно. На мен, примерно, много ще ми е интересно да гледам този матч Танка Дейвис с Джейк Пол. Интересно е какво ще стане. Както и да са наговорили и да не са се наговорили, ми е интересно как това хлапе Джервонта Дейвис. Той, между другото, това е супер боксер, много добър боксер. Аз един от любимите ми боксери е това. Чува се, що така се промени. Изглежда има някакви проблеми там с новите, менеджирането на новите му матчове с промотъри и така нататък. Затова се отврати от тези неща. И той, между другото, няколко пъти го разследват че там в имението му негови приятели уж наркотици и такива неща, там въобще всяко негърче така се занимава с тия работи. Какво да кажа, за то пич ме ядме, че не продължи така да се състезава в неговата си категория, в сериозния бокс. Може би ще размислите, всеки така прави. Между другото, някоя голяма звезда почва малко да позапада интереса към него, почва да или се оттегля, или прави нещо такова като този пич, но това е прецедент сега. Така сравнително доста по-дребен боксер да се изправи срещу този ютубър, който всъщност вече и той е боксер. Сега, че някой му се присмива или че му се смеят или не знам си какво, той направи стотици милиони, може би. Или поне 100 милиона е направил от целият този бизнес, който е негово творение, той го измисли.
Ще е интересно.